Гледай откъде се заби. Абе, не натисни как я. Абе, пусни тази турачка в бъзло. Не мога. Предпазливо детето. Снимай Димитър. Снимай Димитър. Да. Виж, Димитър се пусна с чувала ли? То се слага и слама, бе, Димитре. И като няма слама. Давай, Мите! Мите! Мога Марина да страда. Чувала, вземе визба. Не си ти чували, ай. Ние от средата ще се пускаме толкова задолу, ще се засилиме много. Викам от средата ще се пускаме, че задолу много ще се засилим. Ти искаш чувал? Да, едно от Тъти, задника за чувала. Дай да видим. Айде,